Добро утро. Добро утро. Снощи валя. Днес пак се очаква да вали. И ще видим каква ще е програмата. Сега още малко ще си полежим и ще ставаме да хапваме. Чакаме времето вънка. Каква там мъгла вънка? Майко. Времето е направо приказно. Само се стоим в палатката. Мале. Ужас. Времето направо е прекрасно. Ама ще се оправи. После добед мисля, че вода да се оправи. Поне е топло. Навън заваля. Направо не е за показване. Ще си починем в палатката. След обяд май го дават да спира, ама да видим какво ще е. И грамотевици имаше преди малко също. Много необичайно за тукашната географска ширина. Ще чакаме. Когато се оправи, тогава ще вземем. Това не е букука. Оня кълпазан го разбута. Не го е срам. И той е лук. Той е лука тук е кълвал. Да. Много ли кочна има? Тук полянката цялата е букутце. Аз ще приготвя закуската от магазинчето, разбира се. Който ще се почини малко. То до сега валя, грамотевици. То пак е още кофти времето, но поне е топло. Не е студено. Коти. Опа! Направих закуските. Взимах турбички добре. за букука. Взимах големи да може за вкъщи. Да има, да. Закуските са и аз не ги знам какви са. Две взимах. Кот си изпекал. Закуската е тип Lidl. В Lidl ги има абсолютно същите такива. Едното е с шоколад, а другото е с... Бутербаничка. Да, нещо като с тафитки и такова. Котито започва да събира нагларо са букуци. Майко, той ги е разфърлял на ептен, той дей поне чувал беше е тук по-насам. Сега не мога да разбира това само косачка ли е или събира и букуци, ако има. По-скоро е само косачка. Почиваме при тюленчетата на един плаж в залив, където има тюленчета, свободно живеещи, не е затворени. И да видим дали ще ги видим. Само да видите каква плажна ивица има. Право е огромна. Само пясък. Сме си спрели панерчето. Аз пак съм с шапката, с идиотката, защото тук и през облаците са гори. Става най-кофти тогава. Паркинга много добре. 4 часа, 4 паунда. 4 и 10 даже. И сега отиваме. По-скоро се надява котенцето да види тюленчета. Колко е чиста. Май. Може му дори. Чакай бе, това е там, какво е в средата? Това е такова? Това скала ли да? Дай зума. Да. Иди го къде? Спили какво прави? Не знам. Много милото. Плъцеха са се. И там един се подаде. Чакай, да. Ето го къде му главата. Да, в страна от това. Кажи как беше сега? Видя ли го? Видях един ето такъв огромен дивелан. Беше под водата и се подаваше главата, малко така пувкаше насам-натам. Ето го! Там долу се вижда. Да. Мале колко е чиста водата. Дибелюнген. Доста е тлъст.
Те по принцип аз не знам колко са големи. Има и... Да, те са си такива животни големи, тюлени. Защо казваме дебелси като тюлени? Това е точно се едно гледам Мадейра. Абсолютно същата природа. Ето още едно тюленче. Такъв черню, бе. Той се потопи нашия гълпазан. Във времето само. Какво гадно и мъгливо беше. Да. Сега направо не се стои. Ти гледаш National Geographic как строят разни неща да ходим там. Аз гледам филмите да ходим там. Който гледа, да, и по Discovery. Хората, когато ги притесняват, това им причинява стрес, когато нарушават тяхната почивка и може да стигне до смърт от стрес. Има как отзад да отваря то айскрим маджийски сладолет. Така ли? Спъквам на него. Да, но няма да едем сладолет, нямаме пари. Щото е само кеш. Нямаме пари. Като гледам, няма желаящи за плувни спортове. Сигурно е топло. Ето, че е топло. Във водата. Има само един там на падалборд, качен. Ето е нашата Тойотка, къде е паркирана. Коте, сега къде отиваме? Сега ще отидем на една друга пещера от другия край. Добре. От южната страна. Добре. Как се казва? Кинансков. Ма дали така се произнася? Не знам, ще им да я видим сега. Може би по пътя ще спрем някъде да хапнем, но ще видим. Ще пътуваме пък. Че аз съм гладен, пък като съм гладен съм малко нервен. Hello. Are you members of the National Trust? No. So it's pay and display using coins. Just coins? There is an app called Pay by Phone. Yeah, I've got, but just the I don't know. best signal is just here on this bank, okay? So if you want to park your car, just here. Okay. If you want to park your car, Okay. and then come up here and see what you can do with the app. Да правим чувство, че ще фалирам само от паркинги, не иска да плащам. Там 4 паунда, тук 5 паунда. Не, там беше 4,10. 4,10? Да, тук е 5,10. Не знам как точно ги калкулират. Да е, но едното е 5,10, другото е 4,10. До тук 10. Сега да отидем да го видим този толкова прехвален плаж. Но то така духа, че просто то за плаж няма да става, най-вероятно. Ние не сме за плаж, ние сме за стотния фактор слънце защита. Най-хубавото е, че има кафененци там и можем да седнем да пием по нещо, може и да хапнем. Да. Аз още съм гладен. Мен ми стана студено, аз сложих една зимна блузка. Тук има стълбички надолу, по които да се мине и да се отиде до заведението, обаче сега е low tide. Отлив. Ми къде е прилива, как ще съм минал тук? Някъде другаде. Е там отгоре най-вероятно. Да, сигурно е голяма обиколка. Лапите направо се разцепва във водата. Много е красиво. И натам има някакви пещери. Да. Тук малко все едно не си тука. Там малко си носи на Тайланд. Все едно не си тука. Ти обичаш метални бутилки. Какво си? Водичка? Газирана вода. Много красиво. Безалкохолна бира. Браво за шофьорите. Ето е гледката, на която ще се пият тези неща. Казва сега. Номер 96, трябва 5 минути и там да ни викнат. Да. А гледката? Гледката е уникална. На здраве. За безалкохолна бира. И вода. Хапването изглежда много обнадеждаващо. Супер. Такива големи. Чакай сега. Обаче, кое е моето, кое е твоето? Това е шунката. Така, това е твоето омлетче. Това е моето. Добре изглежда. Страхотни са, да. Но мърдай са, виж какви хубави омлети съм сготвила. Ти ли си ги изготвила? Аз ги сготвих, бе. Не са лоши, какво? Не са омлети аз лоши. ги готвих. Да. Не са лоши. Ти ще направиш по един сладолед после. Да. Домашен. Този е с домашна шунка. Малко въпре. Да. Колко е домашна, никой не знае. С гледка към морето. Ето бе. Ние хубаво хапнахме сега, ама ще е хубаво да направиш котенето стомено сладолетче. Тъй ли? Да. Учивам. Каквото не го направя, нали? Какво да го направя? Без пипане по гърба. Без пипане по гърба. Значи аз предлагам за мен да е нещо с около шоколад,
Шоколад да има задължително. Да. И ако има ягодка, малинка, нещо розбаре, такова. Да набера малко горски Да, плодове. с горски плодове да видим. Добре. Айде, който те пристига. Салфетките са препоисквани само. Добре. Ако си поискаш, ще ти Благодаря. дадат. О, Той лъжички няма, значи. не, те са и под бройка. Благодаря. Изглежда Ще ги страхотно. блискаме, коти. Какво? Ще ги блискаме. Ми ще ръфаме. Ще е боя големи. Ще да какво стане. Леко на здраве. Чакай ги чукам. Хубавото е, че днеска е по-хладно. Няма се разтопят разтопят толкова бързо. Не трябва да ги готвим. Все едно на Фарорските острови. Да, с тази хубава зелена полянка. Да. Каза се Колко радвам, градуса че е тук? 20. 22-3 някъде ще. 3. Не. Колко да е? Ето сега е хладно. Нямам обхват на телефона, но ще ти кажа колко е. И чувство, че не съм в Англия, някъде другаде. Направи нереално. Даже на Мадейра не беше толкова хубава водата. Не. Не имаше ги скалите. Обаче, ето ги скалите си бяха точно е така и на Мадейра и не е такива големи. Там по-грандиозни бяха. Да, там бяха по-високи в интерес на истината. Тук се образува плащче, Което при отлив. на което има едно коте. Две котета, бе, мъжко и женско коте са. Сега отлива започва. Ето там има доста хора с падълборди. Това е някакъв рай тук. Правяме се към колата, качваме се и отиваме към нашия къмп да си почиваме. Започваме с кулинарната вечер. Тая вечер какво ще е менюто, коти? Наденички с картофи. И пак е нещо. Деконструирана мусака. С варени картофи. Варени картофи, после мога да ги запека леко на тигана. И много добре. Само, че нещо са покълнали. И сега ще ги почистя. Няма умрели като цяло. От покълнали картофи. Че съм чула. Ти има и тиквичка. Тиквичката пак на грил тигана. Тиквичката на грил тигана, да. Оня ден бяха станали много хубави. Картофките започнаха да врят. В магазина ни дадаха тук една карта на Корнуол. Да си харесваме места, къде да ходим. Колко хубава е направена. Ние сме тук някъде. Това е края на Англия. Тук вече е водата. Накрая. Добре. Така, значи от тук тръгваме по А30. Така. Ето тук ще се отбиеме. Това път, кой е това? А3075. Ще минем по него и ще отидем в това Нюкей. И после от тук по това А392 ще вземем на А30 и продължаваме посока Екзитър и Бристол. Картофките са готови. Направо ги махам и слагам плочата. По това модерно спрейче да го имаш, бе? Пръсни пак да го видим, бе. Олио на спрейче, за да не... Тя работи продавали хора. Да не нося голяма бутилка с олио. По-мъничко така. Едно пръсване, една калория. Това е. Бери. Значи колко отидах към 6-7 калорийки тук. Ма та почва много хубава работа върши. Да. Само, че нищо тук не можах да измия или загоря ли какво стана. Ой, наденичките после. Право страхотно. Айде сега и наденичките са наред. Като ги гледам, още малко и са готови. Кебапченцата са готови. Ето го е последното. Чакай. Как се търкалява. Добре, можем да хапваме, само да нарежа една краставичка. Ето това сайдерче го купихме от магазина тук. Strawberry and Lime. Тукашно. Корнуолско. Да. Корнуолско. Някаква кобра тук има нарисувана. Значи пиеш 2 ставаш кобра. Някои хора и без да пият стават. То на мен ми е рождение. Да го пробваме този сайдер. Ай, на здраве. На здраве. Не ми ходи. Ще е от кобрата. Ще е от кобрата, да.
Малко вкиснат един такъв. И той сайдер, ако е вкисната напитка някаква. Да. Значи с тези клипове се опитваме да разбием митовете, че в Англия времето е лошо, в Англия плаж няма. Мисля, че ще се получи. Определено, да. Да. И водата е топла, не е толкова студена. Да, само 10 градуса. Къде 10 градуса ти си лъгала? Топла за ескимосици. Да, 10 градуса. Минимум е 16. Добре. Добро утро. Днес е последния ден. От лятната почивка. Сутринта валеше доста дъжд. Цяла вечер е духало. Много силно. И сега се опитваше нещо да пече слънце, обаче нещо не му се получава, обаче вятъра си продължава. Аз така като гледам, май няма да имаме време да правим кулинарна сутрин, направо ще се събираме нещата и ще тръгвам. Най-лошото, че палатката ще трябва да я сушим в къщи, в Лиц го дават да вали, няма да мога да я сушим отвън, трябва вкъщи пак. На масата. На масата в кухнята. Пече слънце, колчи са наклонили, той вятъра направо ще ги изкърти. В къмпинга има специално място, където да си къпят хората кучетата. Има и сешоар да ги изсушат, а тук има място за миене на неопренови костюми. Това на нито един къмпинг не съм го виждал до сега. А тук има, който иска може да остави някакви неща, които хората да ги използват. При една лодчица надуваема са оставили, там някакъв стол, на който ни му трябва, може да ги остави. Събрахме всичко, натоварихме се и малко така, с тъга се тръгваме. Беше много хубаво, такова времето се развали и ние се тръгваме. Беше много хубав къмпинга. Сега се отправяме към Ню Кей. Директно се включваме от плажа. Ето го. От този хубавия цвят. Ето това е харбъра долу. Ще слезнем да се разходим до него. Ако някой закъса в морето, все тези лодки го владат. И чуйте, веднага тръгнаха да позират. Госпожа Барбара някоя си през 1992 го е отворила това. Тук има някакви други лодки. С който си харесахме е това заведенице, да видим на тераската, ако може да седнем. Ако има места, ако няма места, ще отидем някъде другаде. И колко хубаво заведение. Аз да ти кажа, тук на сянката съм на вид да седна. Да. Само че тук да видим. Тук е свободна масичката на слънцето. Добре. Ще седнем ли? Аз лично бих искала, да. Да. Какво стана? Кученцето ли те закачи? Нещо дигна главичка, така усети, че ще има нещо тук. Усети Тук там. трябва да направим място. Виж как му се подава. Как му се подава мусунката, виж как души милото. О, горкичкото, бано ли са? О, взем се приблизим. Коти, виж какви краски вирици. Чакай да ги. Да. Дари, те много големи бе. Те са големи усти. Тук сега каква е закуската? Чакай, че пак му забравих името това. Белгийска вафла, гофрета. Гофрета, така. Ето гофретките. Моите дойдоха. Дабъл еспресо. Който едно бегълче с бекон и яйчице. И авокадо. И авокадо, добре. И на нея едно кафенце. И сме с гледка към морето. Прилива започна. Ето къде беше пясък. Може ли да се спрем пак да погледам? Добре. Много красиво. Маля, водата е направо уникална. Малко такъв хипарски магазин не изглежда. Не, това е еко-магазин. Hello. Ето този си хареса. Бен и Джери, айскрим. Аз не мога да ям сладолет. Не може? Не мога. Що? Не мога, коти. Стига толкова. След тия гофретите толкова сладки бяха, че сладко сигурно цял ден няма да ям повече. Това е. Чакай, аз си намерих каквото ми трябва. Какво си хареса? Аз си намерих каквото ми трябва, коти. Че и светличка? Аз по принцип предпочитам да е тъмничка. Не, по-добре да е светло, защото светлото ще отблъсква. Чакай сега, дали ще да видим, дали ще ми стане. За моя
Арабски шейх. Идеален си. Е така, лекичко. Много добре. Добре. Чакай да видя друго. То това може и да се събира тук. Супер. И става като обикновена шапка. Добре си, шефе, добре си. Чакай само да я примера със сигурност. Тя отзад се събира. Готов си за сафари в пустинята. Бомба е. Добре. Взимам я. Ако искаш, все пак се огледай. Там му огледал. Какво да се гледаме? Който ме интересува, ми върши работа. Аз не съм по модните дефилета. Как го подухва? Направо ръчичките ми пак са изгорели. Край на изгорелия ми врат. Да. Пахтяката шапка. Не тази, която съм с нея в момента. Тази дето я купихме. Пазиме за новичка другата. Да. След 10 години, като ни потрябва. Аз често ти казвам, съм на вид да дам 10 паунда за да е такъв магнит. Добре, ама може да е... може с карта. Да. Добре. В смисъл, защото си изкуство, хората са го рисували все пак. Ама се чува кое е това с къщата. Това с къщата, това... Това е много хубаво. Това. Виж обаче това на дървото не е ли по-яко? Да, ама то с нищо ни показва тук. Да. За тук... Това. Това е яко. Не знам, избери си. Аз мисля, че е това с къщичката най-ми хареса. Добре, Или ето това. Да, къщата е ясно се разбира, че е това. Добре. Ще питаш ли дали тя е автора? Моля те, айде. Some of these are local beaches. Is that your art? My husband paints. Your husband. Okay. Okay. So this is the beach down here. Yeah, I know. Island, and this is for straw and Rantoul Beach. Okay, I want this one. That one? I'll pay by card. Дай да ги изхарча тия 9 паунда да не ми тежат в портмонето. Айде, давай. Да видим какво ще си харесаш. Имаме 10 минути. Какво се здоби се? Купих някакво ликьорче тук да си имаме. За рафчето. Не, това е за пиене. Не знам, ще видам. Може да отиде за някой за подарък. Който каквото е заслужил. По заслуги, Да. Вече сме в колата. Имаме горе-долу около 6 часа път до Лийц. 6? Да. 6 часа. И вече малко сме дръпнали. Добре. Около 6 часа. Това колко е? 1, 7. Ние като направим две спирки. Значи около... Колко там? 8 часа. 8 и нещо ще се приберем. Благодарим ви, че ни гледате. Поздрави на всички. Чао, чао. Не забравяйте лято слънце защитата. Чао, чао.